Защо ранчо Диви Родопи? Защото тук от първо лице ще можете да се насладите на гледки като тези. И тези. Или тези. Защо ранчо Диви Родопи? Защото тук ще ви поднесем традиционна родопска храна, забавления за вас и вашите деца и много незабравими спомени, каквито вече имат хора посетили ранчо Диви Родопи.